Добре дошли на поредната изложба в галерия Контраст. Изключително съм щастлив да ви представя Ангел Гешев, за който ще говори Аксиния Джурова. Заповядай, Аксиния. Добър вечер на всички и на тези, които са вече постоянни гости на галерията. В денят, който е началото на месеца на българската писменост, решихме да направим изложбата на Ангел Гешев «Мистерията на знака». И съвсем не случайно. С Ангел ни свързва повече от 30 години приятелство и следа нещата му. И за мен беше едно удоволствие точно тази изложба да бъде открита в най-светлия празник, не помрачен, по никакъв начин през тези години. Когато редях изложбата с Лаврен и с Ангел, в събота ми дойде на ум един въпрос. Какво представлява Европа? Кое е това, което в Европа, този наш изстрадал континент, набразден от граници и особено през последните десетилетия увеличили се многократно, кое е това, което при цялото разнообразие и разноликия облик, който тя непрекъснато има, кое е това, което е постоянното в нея и което трябва да се пренесе през вековете от потомците и което и ние носим? Всъщност, това е културният облик на Европа. Този, който се създава от три неща. От гръко-римската античност, от християнската култура и от трите азбуки. Латинската, гръцката и тук вкарвам кирилската, глаголическата и кирилската заедно. Тоест, тези писмени знаци, с които тази натрупана памет се носи и се предава през вековете. А защо мистерията на знака? Ангел е подходил специално към глаголицата, защото, както виждате, голяма част от нещата тук са посветени и на глаголицата, и на руните, и на китайските иероглифи, но в основно това е мистерията на нашата глаголическа азбука. Глаголическата азбука е последната азбука, създадена след серия от писмени системи за отделните народи. И това не е случайно, че точно тази азбука е била винаги предмет на страшно много интерпретации от наши художници. Няма да ги изброявам, но бих искала да кажа, че може би най-проникновеното интерпретиране на това, което ние сме получили в IX век, създавайки тази нова азбука, е направено от Ангел Гешев. Защо? Защото за него буквата не е жест, буквата е знак. Тя е знак на битието, тя е част от инструментариума на сътворението. Ангел се опира в своята интерпретация, специално на глаголицата, на книгата на Енох. Една книга, в която се разказва как Енох, превърнал се в ангел, се възкачва на небето и Бог му поставя златна корона, на която с огнени букви е изписано буквите на сътворението, на земята, на огъня, на водата, на небето. Точно това фактически Ангел използва и тук ще видите серии посветени на тази тема. Но гледах днеска, много обичам, когато влизам в салона, да гледам как наблюдават картините. Много от зрителите забелязаха, че неговите картини са многопластови. Фактически той натрупва всички писмени системи една върху друга, за да извлече това, което нашата най-късна създадена азбука, имам предвид най-ранно от днешна гледна точка и най-късно от гледна точка на историята на азбучните системи, това, което тя е вкарала в себе си. И обърнете внимание на тези малки картини, които са тук с глаголическите знаци, в които той вкарва руни, т.е. това писмо, което е първото писмо в скалните църкви. Казвам всичко това, защото за мен прочитът на Ангел, за това, което виждаме в момента, е така наречения палимпсестен или частичен прочит. Може би някой ще попитат какво значи това и какво е неговото послание. Палимпсест
се появява като термин, когато започваме да пишем на пергамент. Сменяме крехкия папирус с пергамент. Пергамента е материал, който можеш няколко пъти да използваш. Тъй като през вековете, когато се пише един ръкопис и се използва, той се изтрива и след това на негово место се нанася втори или трети път нов текст. Обикновено се взимат тези стари листове пергаментни, изчегъртват се с пемза, хвърлят се във върта, след това отново се измиват и върху тях се нанася нов текст. Но стария текст след време, след 100-150 години, изплува отдолу. Това се нарича палимсест, частичен прочит на този стар текст. И тъй като това е нещо много удобно за съвременните писатели, Умберто Еко го използва в своята книга «Името на розата», тъй като се опитва да възстанови един живот на един манастир през средновековието и не може да го възстанови напълно. Той казва, това е палимсестен прочит на културата на средновековието. Ето това прави Ангел. И аз го поздравявам за тази негова смелост. За това, защото никой от нас не може да възстанови историята в пълен вид или културата, но може да се опита да направи този частичен прочит, който той намира за важен и посланието, което ни отправя. А неговото послание, знаете ли какво е? От любимите букви на глаголицата следното изречение. Помнете, хора, живейте в мир и добро, така ще победим. Това е, което той извлича от нашите избрани за него букви. Другото, което е много важно, пред вас е една уникална изложба, защото някой може да каже, това не са ли отпечатъци? Не, това са картини направени върху ръчно работена непалска, китайска, френска и от него правена хартия. И с начина, по който тази хартия, чрез обработката, която той измислил като технология, се е получила една пластична фактура, изключително привлекателна и даваща възможност за всеки от вас да тълкува по различен начин отделната творба. В този смисъл бих искала да кажа, че ние откриваме месеца на славянската писменост и се надяваме, че всеки от вас ще си направи своя прочит и ще приеме посланието като нещо, което е паметта на нашите предци, за да я носим и да я предаваме на следващите. Благодаря ви. Ангел, заповядай. Добър вечер на всички. Както вече е ясно, аз съм художника. Даже не знаех, че такива сложни неща съм правил. Но някои неща на запис ще ми дадеш. Интересно. Да, наистина познаваме се почти 30 години с Аксинья и явно този дълъг път в момента се реализира вече в тази изложба. Това са неща, които са правени през годините. Има и нови, които са така достатъчно завършени, специално направени за тази изложба. Благодаря на всички, които уважиха моя празник. Да. Добре дошли. И няколко думи от тебе. Аз се надявах да не говоря след Аксинья, защото не съм подготвен за твоето сложно творчество, но все пак искам да кажа нещо, което така разбрах и научих в тези месеци на общуване. За това, че ние наистина сред нас имаме един... Сега ти си малко майничка, нали? Това е факт, но абстрахирайки се от този факт, аз също имам така пловдивска връзка. Наистина Ангел е един космополитен човек. Това е страхотно, че имаме шанс да е сред нас днес, да ни донесе така един привкус от една световна култура и всичко това, което каза Аксинья. Аз съм благодарен много и на Аксинья Джурва, която за пореден път, благодарение на теб, се случи тази изложба. Разбира се, сега голямото предизвикателство за галерия Контраст е да продадем цялата изложба. Поне половината изложба. Мисля, че наистина месецът е изключително подходящ, въпреки че аз като все пак представител на, за съжаление, дребния частен бизнес, понякога много се дразна от тези почивни дни. Непрекъснато има някакви почивни дни, които преминават в нови почивни дни.
това пречи за нормалната ни работа и все пак за най-важното нещо за една галерия като нашата да може да събира някакви средства. Радвам се, че галерия Контраст се преобрази, наистина се преобрази след този Величко Минеков, един чудесен Ангел Гешев, един автор, който страшно много е видял, един човек с много така богата култура. Благодаря ти, че си днес сред нас. Благодаря ви и на вас, че ни уважихте за пореден път.